Обратното броене вече започна. До края на седмицата номинираната за служебен премиер Горица Грънчарова-Кожарева трябва да нареди имената в новия служебен кабинет. Още след връчването на мандата Кожарева започна срещи с сегашните министри, а един от тях, Калин Стоянов, заговори за политически натиск. На този фон полицаите излизат на мирен протест под прозорците на Народното събрание. Репортерите на Нова съдят водещата ни тема. Започваме с Добромир Николов и въпросите около новия служебен кабинет. Добър ден. 7 дни остават до изтичането на срока, който президентът Румен Радев даде на Горица Кожарева за това тя да състави служебен кабинет. Тя е неговата номинация за министър-председател служебен. Освен това, става ясно, че все още срещите протичат при пълно медийно затъмнение. Не е ясно кога се случват, кои са министрите, кандидатите за министри, които са поканени на тях. Спекулира се от членове на настоящия служебен кабинет. Също така за различни експерти. Стана ясно, че някои от настоящите членове на кабинета Главчев биха останали, ако получат покана. Става въпрос за министърът на отбраната, също така за министърът на образованието Калин Стоянов, който беше спорна фигура и преди номинацията на Главчев за служебен премиер. Заяви, че не е убеден дали ще остане на поста си, защото има много силен натиск той да освободи вътрешното ведомство. Очаква се през следващите дни да има повече яснота кои ще са номинациите на номинираната за министър-председател. А тук в Народното събрание, където най-вероятно се случват срещите, от сутринта все още не е влизал никой от разпознаваемите политически лица. Информация на Добромир Николов. Благодаря ти.